Здравей! Радвам се, че си част от нашето семейство, семейството на пробудените майки и родители, които се опитваме с природни средства да изградим правилния имунитет на нашите дечица, за да създадем една добра основа, на която да стъпят и да развиват живота си в правилна посока и да живеят здравословен начин на живот. Ако за първи път се занимаваш с ароматерапия и ще използваш етеричните масла, те поздравявам, защото това е едно прекрасно начинание и защото може много да помогне и да облегчи живота ти. Както да помогне на твоите деца, така и на цялото семейство. Така, да започнем с общата информация, какво е нужно да знам, за да започна да използвам етеричните масла. Всеки от вас ще получи комбинация от концентрат от различни етерични масла, които помагат за различни неща. Също така и бадемово масло и празно рол-он шишенце. Важно е да знаем, че концентрата, етеричното масло или етеричните масла никога не се нанасят на кожата, казва се топично нанасяне, никога не се нанасят на кожата неразредени. Те винаги се разреждат с базово масло, било то бадемово, жожоба, кокосово масло или зехтин. Това са подходящите базови масла за дечица. Точната концентрация ще види всеки от вас. Всеки от вас получава такъв наръчник. Различни са наръчниците за всеки от концентратите, разбира се. Има табличка, много лесна. Примерно тук, както пише, дечица от 2 до 6 години, 7 капки. Капате 7 капки в рулончето, доливате с бадемовото масло и вече може да нанасяте на кожата. Давам пример. Така, друго много важно нещо е, етерични масла никога не се пият. Никога не се приемат през устата. Не само за деца, това по принцип не е препоръчително и за възрастни. Ако искаме да приемем през устата, прекрасни варианти са така наречените биофлорални води. Но това е друга тема. Как да съхраняваме етеричните масла? Къде е най-подходящото място? Първо, дръжте ги далеч от дечица. Етеричните масла не бива да се излагат на директна слънчева светлина, защото се развалят качествата им. Най-важното, за което е. Затова етеричните масла се държат и в тъмни шишенца, които имат и UV защита. Така, затова държим етеричните масла, най-добрият вариант в шкаф, високо, далече от деца, на тъмно място. И най-важното на сухо място. Тоест, не дръжте етеричните масла в банята, защото влагата унищожава свойствата им и ги състарява много по-бързо. И ги прави негодни за лечебна дейност. Някои хора предпочитат и съветват да се слагат етеричните масла в хладилник. Говорила съм с клинични ароматерапевти. Те не съветват да се слага в хладилник, защото колкото и да е добре затворена капачката, етеричните масла са летливи и те излизат от шишенцето лека по лека в много малки количества и отиват в храната и я умирисват. Има специалисти, ароматерапевти, които си имат отделни хладилничета, в които поддържат правилната температура и там съхраняват маслата. Не е необходимо. Тоест на сухо място, на сравнително нормална температура, на затворено помещение, където няма слънчева светлина, е най-добрият вариант. Етеричните масла никога не се използват за кърмачки и за бременни жени. И деца под 2 годинки трябва там да се внимава. Има определени масла, които са подходящи в определеното разреждане. Но сега говорим за стандартните употреба за дечица от 2 годинки нагоре.